Бъдещето идва по-бързо, отколкото си мислим. Изкуственият интелект или ИИ вече не е футуристична фантазия. Той е тук и вече променя света ни. ИИ, казано по-просто, се отнася до машини, които могат да имитират човешкия интелект. Те могат да учат, да решават проблеми и дори да вземат решения. Тази технология има потенциала да революционизира живота ни по безброй начини, от начина, по който работим, до това как взаимодействаме със света около нас. Но този бърз прогрес идва с ключов въпрос. Ще ни отведе ли ИИ към утопично бъдеще или ще ни потопи в хаос? Отговорът, както и самата технология, е сложен. ИИ има потенциала да реши някои от най-належащите проблеми на света. Той може да доведе до медицински открития, да автоматизира досадни задачи и дори да ни помогне в борбата с изменението на климата. Представете си свят, който болестите се диагностицират с несравнима точност, където пътно-транспортните происшествия са далечен спомен и където възобновяемата енергия захранва нашите градове. Обаче, този потенциал за добро върви ръка за ръка с значителни предизвикателства. С напредването на ИИ, той също така заплашва да измести милиони работници от работните им места. Тази масова автоматизация може да задълбочи съществуващите неравенства и да доведе до широко разпространени социални вълнения. Същата технология, която може да лекува болести, може да се използва и за създаване на автономни оръжия, което ще предизвика нова ера на война. Бъдещето на ИИ не е предопределено. То зависи от изборите, които правим днес. А ако подходим към тази технология разумно и етично, можем да използваме силата й, за да създадем по-светло бъдеще за всички. Но ако не успеем да се справим с потенциалните рискове, ИИ може да ни въведе в ера на безпрецедентни сътресения и неравенство. Време е да действаме. Нека се пренесем в 2035 година. 10 години са минали и революцията на ИИ е в разгара си. Промените, които виждаме, не са просто постепенни. Те са трансформиращи. Самоуправляващите се автомобили вече са нещо обичайно, движейки се по улиците ни с невероятна прецизност. Дните на управляваните от хора превозни средства отминават, подобно на конските каруци преди тях. Тази промяна към автоматизация е оказала дълбоко въздействие върху пазара на труда. Шофьорите на камиони, таксиметрови шофьори и куриери са видели как работните им места изчезват, заменени от автопаркове от автономни превозни средства. Но въздействието на ИИ се простира далеч отвъд транспорта. В фабрики и складове роботи работят неуморно заедно с хора, изпълнявайки повтарящи се задачи с бързина и точност. Възходът на ИИ също доведе до създаването на изцяло нови индустрии. Вече имаме лични асистенти, задвижвани от ИИ, които предвиждат нашите нужди, персонализират нашите преживявания и управляват ежедневието ни с невероятна ефективност. Здравната индустрия е революционизирана от диагностични инструменти, задвижвани от ИИ, които могат да откриват болести в най-ранните им стадии, което води до по-ефективни лечения и по-добри резултати за пациентите. Преходът обаче не е минал без своите предизвикателства. Изместването на милиони работници е довело до широко разпространено икономическо безпокойство и социални вълнения. Правителствата по целия свят се борят с необходимостта от преквалификация на работната си сила за работните места на бъдещето. Възходът на ИИ също така повдигна опасения относно поверителността на данните и алгоритмичната пристрастност, тъй като решения някога вземани от хора, сега се вземат от машини. 2 десетилетия след революцията на ИИ, светът през 2045 е почти неузнаваем. Границата между физическия и дигиталния свят се е размила, като добавената реалност е безпроблемно интегрирана в ежедневието ни. Представете си, че вървите по улицата и имате информация в реално време за заобикалящата ви среда, проектирана върху очилата ви. Опътвания, рецензии за ресторанти, дори имената на хората, които минават покрай вас. Характерът на работата се е променил коренно. Икономиката на свободна практика, някога ниша за фрилансъри и изпълнители, се е превърнала в доминиращ модел на заетост. Хората се движат плавно между краткосрочни проекти и задачи, като уменията им постоянно се актуализират и усъвършенстват чрез онлайн платформи за обучение, задвижвани от ИИ.
Традиционният работен ден от 9 до 5 е останка от миналото. Световната икономика е претърпяла драматична трансформация. Възходът на ИИ доведе до експлозия на производителността, правейки стоките и услугите по-изобилни и достъпни. Това изобилие обаче не се е превърнало в просперитет за всички. Разликата между богатите и бедните се е увеличила, тъй като тези, които притежават и контролират технологиите на ИИ, получават лъвския пай от икономическите награди. Това неравенство е довело до нови политически движения и идеологии. Универсалният базов доход, някога крайно предложение, е получил широко обществено приемане като начин за справяне с нарастващия проблем на технологичната безработица. Правителствата експериментират с нови модели на социални мрежи за безопасност и икономическо преразпределение, за да гарантират, че ползите от ИИ се споделят по-справедливо. Докато сме на прага на 2075 светът е претърпял толкова дълбока трансформация, че е трудно да се категоризира. Границата между човек и машина е станала все по-размита. Усъвършенствани протези, задвижвани от ИИ, възстановиха мобилността и дори подобриха човешките възможности. Интерфейсите мозък-компютър ни позволяват да се свързваме директно с дигиталния свят, увеличавайки интелигентността ни и разширявайки възможностите на човешкия опит. Концепцията за работа, каквато я познаваме, е станала почти остаряла. ИИ и автоматизацията освободиха човечеството от мъките на труда, освобождавайки ни да се занимаваме с творчески начинания, научни открития и художествено изразяване. Самото понятие за недостиг е оспорено, тъй като усъвършенстваните производствени техники и възобновяемите енергийни източници са създали свят на изобилие. И все пак, това бъдеще не е без своите предизвикателства. Възходът на свръхинтелигентния ИИ повдига дълбоки етични и екзистенциални въпроси. Какво означава да си човек в свят, в който машините ни превъзхождат по интелигентност и способности? Как да гарантираме, че тези мощни технологии се използват за добро, а не за зло? Отговорите на тези въпроси остават неуловими. Ясно е, че бъдещето на човечеството е неразривно свързано с бъдещето на ИИ. Изборите, които правим днес, ще определят дали тази мощна технология ще ни отведе към бъдеще на утопия или хаос. Залозите никога не са били по-високи и отговорността да избираме мъдро е изцяло на нашите плещи.